Добър вечер! Утре ще бъде предимно слънчево, затоплянето ще продължи. Минималните температури ще са между минус 2 и 3 градуса. Сутрешните часове на отделни места в низините ще се образуват краткотрайни мъгли. По-късно през деня ще се появи слаб. В източните райони до умерен югозападен вятър. Максималните температури ще са между 9 и 14 градуса. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за декември. Ще се понижава. Над планините ще преобладава слънчево време. Ще духа силен югозападен вятър. Топло с максимална температура на 1200 метра около 9, а на 2000 метра около 3 градуса. Над Великобритания с преминаването на студен фронт температурите ще се понижат. По-хладно ще е в южните райони от Пиренейския полуостров, както и в Италия. В Централна Европа и на Балканите ще се затопли. В северната част на британските острови, на Скандинавския полуостров, в Финландия и Русия ще превалява сняг. Валежи от дъжд се очакват в Германия, Полша и на Апенините. Във Франция и Белгия дъждът ще преминава в сняг. У нас в събота южният вятър ще се усили и ще се заоблачи. През нощта срещу неделя ще започнат валежи от начало от дъжд. Ще застудее и в Западна България, в Предбалкана дъждът ще преминава в сняг. В неделя ще бъде доста ветровито, но валежите бързо ще спрат. Във вторник и сряда ще се затопли, само на отделни места са възможни слаби и краткотрайни превалявания. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!